Уважаеми дами и господа, здравейте! Много се извинявам, че не ме виждате много правилно светло. Долу се опитвам да използвам общинска държавна светлина. Това, въпреки това, аз съм с часовник СИК ЦРУ. Отстрани само сиви вълци. F-18 сложни съчетания от МиГ-21. Големия МиГ-21, 2-44, вътре два пъти мир. Относно шистов газ, не съм тровил хората с устата си, с коня, който кон няма да го видите сега, защото се плаща. Ако нямате собствен, къде го пасите? Това, което искам да кажа, обърках се. Относно къде да го съхранявате коня и поддържате, иначе се плаща. Да. Плюс памперса отзад. За всеки случай. Да. По принцип. Защо го казах за часовника ли? Добре се изразявам, без кражба, относно примера, който много ми хареса, че съм такъв точен. Всичко добро, не се правям това, което си мисля по принцип и не съм артист, но като водиш на медиа редактор и трет пространство, уникално се справям за стандарт въздух. Всичко добро, иначе ще умрем. Това, което мога да кажа, при мен е и какво да правя. Няма момък, който присъства с филтри. От централно от дясно, пък от ляво глух. Къде? От ляво, от дясно дърпаш колкото можеш, защото от дясно смърт. Това, което мога да кажа, плюс нивелир с филтрите. Всичко добро и пожелавам. По случай въздуха като пешеходци, като водачи на МПС, НПС и пасажери. Всичко добро, три пъти щастие, късмет, вие сте един човек. Втори списък.